час, те побічам, те побічам аз. І вълните тихо шепна в твоя глас. Обичам заедно след полунощ. Да, можем да бъдем заедно след полунощ. Ние тук, във второ студио на Радио Благоевград, Румен Танев, Николай Вачев, Даниела Маринова, аз съм върне. Нашите усилия. Звитното ще предложа отново пътуване чрез и в света на изкуството. Разговор с Кирил Бошков преди откриването на изложбата му в Софийска филхармония на 3 октомври, след това с Елена Вишлиева Кръстева за Бели зъби на Зейди Свит, Пенс Рабаджиева ще ни представи своето възприятие на Как наказва Бог на Катерина Стойкова Клемър, ще чувам и автора, след това с Радостина Ангелова ще говорим за нейния роман Обратната страна на Ювеналото, Флорика Велева ще ни представи Между стените.